Здравейте, приятели! В този видео урок ще ви покажа какво да направите, ако забравите паролата на вашия WordPress акаунт и нямате друг начин за възстановяването й. Например, по имейл, ако вашия хостинг няма мейл сървър, а вие не сте настроили SMTP сървър за изпращане на имейли, както съм показал в предходни видео уроци. Линк към тях ще има в описанието на текущия. Използвам момента да благодаря за подкрепата към канала на OptiBG в YouTube. Вече надхвърлихме 600 потребителя. И това за мен означава много. Благодаря ви изключително много. Аз обещавам, че ще продължавам да се мъча да създавам добри и качествени видеа за вас, които надявам се да ви бъдат от полза. Благодаря ви още веднъж от сърце и искам да напомня, ако не сте го направили, абонирайте се на канала на OptiBG в YouTube и не забравяйте да харесате това видео. А сега нека да започнем. В момента аз се намирам на нашия тестови WordPress сайт, инсталиран на локален XAMPP сервер. В момента съм направил опит да достъпя акаунта, но за съжаление съм въвел грешна парола и приемаме, че не си спомня моята истинска парола за този акаунт. Нямам настроен SMTP сервер, на всичкото отгоре, дори и да имах. Имейл адресът, който съм въвел за този акаунт е тестови, с други думи, имейл нямаше да получа при каквито и да е обстоятелства. Това означава, че остава една единствена възможност, именно възстановяване на паролата чрез базата данни. За целта правим следното нещо. Тъй като в момента се намирам на XAMPP, както казах, ще отворя phpMyAdmin за MySQL базата данни в XAMPP. Кликайки от тук и съответно phpMyAdmin зарежда, аз имам достъп до всички бази данни. Сега ще избера базата данни на този тестови сайт, с който работим, той е именно WP Test и изчакваме да зареди. В повечето случаи, дори на реален хостинг, вие най-вероятно пак ще използвате phpMyAdmin, тъй като повечето хостинг доставчици го осигуряват в техния админ панел. Разбира се, има и други начини за достъпване на базата данни, но най-важното е първо да имате достъп до въпросната база данни, след което я достъпвате и от тук нататък е важно да открием таблицата WP Users. Това WP отпред е представка, като при вас тази представка може да бъде различна в зависимост от това какво сте посочили като настройка по време на инсталирането на WordPress. В повечето случаи представката би трябвало да бъде WP. И така, сега трябва да кликнем на WP Users и съответно това, което се случва е, че ние виждаме всички акаунти, които са наличени на въпросния WordPress сайт. В случая на този тестови WordPress сайт има само един единствен акаунт. В полето User Pass виждаме паролата, която е в момента настроена за този акаунт, която е хеширана. Тази стойност не ни върши никаква работа на нас за момента, но ето какво сега трябва да направим, за да можем да сменим паролата. Кликваме на Edit. Съответно, откриваме отново User Pass. Ето го полето. Първото нещо, което правим е от колона Function да изберем MD5 за хеширане. След което изтриваме всичко налично като запис тук и въвеждаме нашата нова парола. Ще въведа нещо тривиално 1, 2, 3, 3, 2, 1, като напомням такива пароли в никакъв случай да не използвате, но това е само за тест. След като приключим с това, скролираме най-долу и кликваме на Go. Получаваме потвърждение, че новата парола е обновена, хеширана с MD5, виждаме, че всичко е коректно. А сега това, което трябва да направим е да се върнем в нашия тестови сайт. Въвеждаме 1, 2, 3, 3, 2, 1, като съответно демонстрирам, че съм въвел наистина тази парола. Кликвам на вход и съответно аз вече имам достъп до моя акаунт в текущия WordPress сайт. Сега това, което е много важно да направите, след като сте подходили по този начин, просто за всеки случай е да отидете на вашия личен профил, да отидете на частта за смяна на парола, кликвате на нова парола и да изберете нещо силно като това, което WordPress ви предлага или дори още по-силно. И съответно да смените паролата си по този начин и за по-сигурно може да дадете изход от всички останали устройства от опцията за сесии. И на практика с това този видео урок приключва, приятели. Благодаря ви изключително много за подкрепата. Не забравяйте да отправите вашите въпроси по един от начините представени страница за контакт на OptiBG или като коментар под това видео, независимо къде го гледате. Благодаря ви отново и до нови срещи!